Здравейте на всички зрители на Box TV. Аз съм Вяра, вие сте с Starbox днес. Чувате отзад, има много хора, много музика, много любов. Нека да видим какво се случи днес тук на тази сцена и бекстейдж. Какво се случва днес тук? Случва се един концерт в подкрепа на фондация Цветан Цанов. Повода, който се случи преди някъде около година, е отвратителен и много тъжен, но родителите на Цецо намериха сили и всъщност с тази фондация искат да отстранят проблема и причината, заради която вероятно се е стигнало до този случай. Така че това е концерт за старта на фондация Цветан Цанов. Да барате, ебиги, те такива мрени като моя хуй от струма, вади некъв ремефи. Казвам се Иванка Цанова. Това е съпруга ми Иван Цанов. Двамата с още няколко приятели създадахме фондация Цветан Цанов. Поводът за създаване на тази фондация е доста трагичен. Миналата година убиха сина ни, 12-годишния син Цецо. Тя е кръстена на негово име. Създавайки фондацията, по този начин ние намираме сили да продължим напред след такава трагедия. Дейността на фондацията ще бъде насочена към намаляване агресията и насилието сред децата в България, защото това се оказа сериозен проблем. Добре, кажете ми, откъде намерихте сили да се изправите, да направите въобще тази фондация? Ами, щом на нас се е случило това нещо, а ние сме хора, които така сме възпитали всичките си деца, ние имаме трима сина. Считам, че явно е необходимо да някой да направи нещо и това ще бъдем ние. Защото това е начин на мислене и на избор. Ние правим този избор, ние не се предаваме никога. Търпимостта към насилието е добре да се намали. Не бива да се гледа и да се подминава равнодушно и да се каже, че това на мен няма да се случи. На мен ми се случи. Аз съм от хората и моето семейство, които сме възпитали, децата са открити, отворени и винаги сме приемали хората близко до себе си. Не знам дали сме грешили, не мисля. Но не бива да се подминават тия неща. Много е важно. Да си дадем сметка, едно дете, колко време прекарва в къщи, колко време в училище и колко време навънка. Всички сме отговорни за живота на децата си. Родители, учители, граждани. С този концерт ние стартираме кампанията за набиране на средства за изграждане на бази по райони, в които бази ще работят специалисти с деца, склонни, проявяващи по-висока степен на агресия. Всичко зависи от подкрепата на гражданите, която ще срещнем, на общините, с които искаме да партнираме, на правителствени организации, неправителствени институции и така. Много се радвам, че се намирам в момента до прекрасната Мария Илиева. Здравей, Мария! Здравей, прекрасна Вяра! Когато разбра за този случай, какво се случи? Смисъл, какво почувства? При мен беше много по-шокиращо, отколкото при всеки, който чува една ужасна новина, защото с родителите на Цецо всъщност ние се познаваме. И мой близък приятел ми се обади и ми съобщи тази новина. Просто такъв вакуум във времето се случи, че аз не отказваше съзнанието ми да повярва. Защото аз съм виждала Цецо, общували сме. Един момент да си представи, че едно дете, възпитано, с изключителни интереси, с страхотно
познание, интерес към познанието може да бъде наръгано 90 пъти с нож от 2 години по-голямото си приятелче, е просто шокиращо. Наистина, колкото и да ти е, как да кажа, неограничена фантазията, понякога е трудно да си представиш нещо, което е толкова зловещо и ужасно, и слава Бог. И затова подкрепям с много сърце каузите, с които са се захванали във фондацията, създадена от родителите на Цецко. И съм щастлива, че виждам толкова много млади хора, които дойдоха днес, защото това също са хората, които трябва да знаят, че те могат да бъдат добре защитени, че трябва да споделят открито с родителите си, че трябва веднага да сигнализират и да търсят помощ, ако дори се усъмнят, че някой би искал да ги насили. Защото днешните деца не общуват много с родителите си, това е голям проблем. Аз изглеждам.